Здравейте, приятели! Вие отново сте с 26 май. Датата е на Кафево, часът е 2017. Петъкът е на лице и е време отново да вдигате ръце в ритъма на историческите данни, защото няма по-обективна и секси медия от нашата. Сола Драгойчева е гушнала букета днес, така че всички номенклатурчици съединявайте се. Тя печели и наградата за най-велико име на човек някога, а на второ място се нарежда, разбира се, Кордозар Калвин Бродъс, по-познат като Снуп Доги Дог. На днешната дата е открит и Върховния касационен съд на България, а щеше да е по-добре без него. Създадена е и държавата Афганистан, един от основните производители на хероин и война и прекрасна дестинация за вашата лятна почивка. Малко по-на север празнуват деня на руското предприемачество, съответно купонясва най-яката руска фирма БСП. Освен, че сме супер готини, правим и най-размазващите класации, така че се пригответе за 5 най-странни професии някога. Номер 5. Разделител на яйца. Много яка и спокойна работа, която се състои в разделянето на белтък от жълтък. Внушително готварско умение. Номер 4. Дигитален златотърсач. Тези необезпокоявани от сексуални взаимоотношения японци трупат злато, докато някой друг такъв не си купи от тях. Колко скучно и меркантилно. Номер 3. Заместник министър-председател. Доказателството, че всеки водещ на предаване в СКАТ може да стане заместник министър. Работата се състои основно в това да не правиш нищо. Номер 2. Бутачи в метрото. Каква легендарна гледка само. И номер 1. Бавачка на щрауси. Най-странното нещо, което сме чували, тъй като по всичко личи, че щраусите са животни, които се справят сами през по-голямата част от живота си. Въпреки всичко, евала. Връщаме се на 26 май, което е първия петък с топла вода и един от най-големите ви шансове отново да се интоксикирате до безпаметност и да нямате кой знае какъв смисъл. Пожелаваме ви да ходите с високо вдигнати средни пръсти, да ядете масло вместо маргарин, да завиете дете с одеяло, да сънувате себе си в по-добра светлина и да не забравяте смелите думи на майстора огнехвъргач и национал-социалист Богдана Карадочева. Я, Коко Джамбо, я,